Само за два месеца цената на заводския хляб поскъпна два пъти. От бранша алармират, че пазарът е неподготвен за драстично увеличение, а компенсациите не са достатъчно за оцеляването на бранша. Миналата година по това време плащахме 15 000 лева, в момента сметката ми е 62 000 лева при същото производство. Цената на гъста от 2000 лева в момента е 9 000 лева. Цената на брашното за последната една година почти двойно се увеличи и тя. От следващия месец, освен увеличение на цените, предстои и съкращаване на персонала. До сега това, което направихме за януари месец, използвахме кредит, един овърдрафт имахме, който използвахме една част да се платим ток. В малките частни пекарни увеличението е с около 25%. Така цената на занаятчийския ръчен хляб достига 5 лева. Всичко е скъпо. То не се издържи. Аз слушам по телевизията ми, пенсионерите се оплакат. Ми как няма да се оплакваме? Как няма? Аре, аз имам по-добра пенсия, защото взех на мъжа ми половината като почина. Обаче сега не мога да свържа двата края. И сина ми при мен безработен на 62 години. Кажете ми как. От близо 200 пекарни и закусвални в Бургас, около 20 вече са затворили обектите си. Други пък вече са с режим на тока и почти не отопляват помещенията си.